Сряда на 3 февруари. Здравейте! Гледате Всеки следобед с Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и ще бъда ваша компания във времето до 18 часа. Предлагам ви да видите и темите, които сме ви подготвили днес. Сряда във Всеки следобед с Криси ще видите. Деца със специални потребности ще спортуват и играят заедно в Атина. Откъде минава интеграцията на децата с увреждания? По темата Слав Петков. Какво представлява египетската 13 чакрена система и за какво служат всички чакри? Енергийният навигатор Пламен Топузов разкрива тайните. Как насаждаме чувство за срам у децата си и защо той е токсичен за детската психика? Консултантът Елена Димитрова-Ангелова в рубриката Мечта за бебе. Тройка на разсъмване гостуват във Всеки следобед. Любимите радиоводещи за делниците, празниците и социалните каузи. Певицата Веси Бонева с номинация за Икар за съвременна българска музика. Как младата поп-дива разпалва микрофоните и щастлива ли от това признание, вижте в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Заповядайте на нашата страница във Facebook. Всеки следобед с Криси така ни откривате. А през месец февруари, месеца на любовта, очакваме и вашите любовни послания, вашите поеми и всичко това, което искате да кажете на любимия си човек. Ние ще ви помогнем да стигнете до сърцето му, дори ако сте го изгубили. Така че изпращайте ни информация, пишете ни, за да можем да съдействаме за разпалването на любовта в този прекрасен месец. В следващите минути ще разберем повече за една изключително благородна инициатива. 120 деца с увреждания специални потребности от България, Гърция, Русия и Украина ще спортуват заедно на летен лагер в Атина. Той ще бъде първи по рода си. Повече ще разберем в следващите минути от Слав Петков от Федерация Адаптирана физическа активност. Здравейте и добре дошли! Здравейте, приятно ми е. На мен също. Кажете ни какъв ще бъде този летен лагер за деца със специални потребности? Какви активности са включени в него? Най-различни активности ще включим в този лагер, като ще наблегнем така на игровия момент, който е много важен за тях. Както знаете, работиме с деца, за тях най-важното нещо е да, нали, играта и емоцията, която ще получат. Така предвиждаме и така доста екзотични спортове, които няма да могат да си го позоват със сигурност децата, като гребане, ветроходство, с което ще може така да с специалисти, които ще дойдат и от Национална спортна академия, надявам се, които ни подкрепят, нали, благодаря за което. С тях така с адаптирани лодки, ветроходни, плавателни, ще може, нали, да направим точно тази емоция да получат, която няма къде друга да я получат. Също предвиждаме и хипотерапия, това е конна терапия. Тя така е, се известна, че много помага на децата аутисти. Самата връзка между животното и човека така стимулира един хормон на щастието, който се отразява много добре, особено така на аутистчетата. Ще включиме щафетни игри и, нали, целият лагер ще се базира изцяло на спорта. Към него ще включиме и културата, която, за съжаление, вече почнахме така да поизключваме, което е, нали, така много важно нещо за интеграцията на тези деца. Плюс това мислим да вкараме и здрави дечица, за да могат да спортуват заедно, връстници, да си взаимодействат и малко ли много да ги ограмотиме, че наистина ми по-различни от тях. Деца ще срещнат на улицата, нали, трябва да има взаимодействие между тях. Кога ще се проведе летния лагер и колко българчета всъщност ще могат да станат част от него? Предвиждаме от юни месец да започнат лагерите. Зависи какви суми ще набереме, за да може да го проведеме този лагер. Нали, ние държиме те да са безплатни за тези деца, защото знаете, че социалният статус на тях е доста нисък. Повечето пари на тези семейства, които отглеждат такива деца, отиват за рехабилитации и лечение на специално на този вид деца. Предвиждаме някъде около
може би около 40 деца на смяна да има български, които да отидат. 14-дневни ще са лагерите, като смятаме 3 месеца да успеем да ги запълним, така че да си е плътно до края на август месец. Това предвижда около към 200-250 деца да успеем да заведеме там. По какъв признак ще бъдат избирани? Възрастов, състояние? Кой ще направи подбора? Да, ще се свържем така с Министерството, Социалното министерство, с което така да направим един подбор, тъй като специалисти биха ни насочили най-добре, защото аз така твърда, че нали, България не е София. Предпочитаме да вземем... Всички го твърдим, но за съжаление, да, много често се лимитираме на границите. Да, има такъв момент. Нашата политика е малко по-друга. Както ви казвам, във федерацията също вице-президента е от Гърция. Така с него направихме една стратегия. Нали, заимстваме и от Гърция, и от България. Така че ще се допитаме до Социалното министерство. Мисля, че така е редно. Да направим един подбор, да ви кажа, че от вчера доста хора се свързват с мен да питат точно как ще е подбора, дали могат да се включат, как могат да се включат. Затова мисля, че най-добрия вариант е да с Социалното министерство да направим този подбор. Спорта безспорно е важен за всички деца, но как той помага на децата със специални потребности? На какво ги учи? Как развива техните способности? Спорта, както знаете, това е нещо велико. Не само аз, защото съм завършил на Национална спортна академия, така съм и дипломиран специалист специално за деца с увреждания, но спорта изгражда характер, изгражда толерантност между хората, ако щете. Мисля, че това е основното нещо, което може да приобщи тези деца към обществото и към цялостната среда и начин на живота. Да, казахте приобщи, но доколко средата в България е адаптирана за не само за деца, въобще за хора с специални потребности? За съжаление не е адаптирана, няма достъпност за тези хора, но аз виждам, че има така лек възход. Говори се все повече за тях, все повече хора така се включват да помагат. Искам да ви кажа, че аз се занимавам активно с тях и го правя безплатно, нарочно го правя безплатно. Искам да е безплатно за тези хора, трябва да е безплатно. Целият спорт. С моята съпруга сме зумба инструктори също така. И водиме така уроци с дечица, да ви кажа, идват от цяла България, въпреки че ги правиме за сега веднъж седмица, защото не ни позволява и времето. Но гледаме те да са редовни. Както виждате, тук тече един клип, който ние показахме така горе-долу как се занимаваме. Тук има и дечица, които са в норма, което ще рече здрави деца, за да може да се получи самата интеграция. Идват при нас и здрави дечица, заедно с децата с увреждания. Контакта между тях е много интересен. Помежду другото, те изобщо не виждат, нали, вече разликата. В началото им беше много интересно, нали, като виждат така даунчета, дечица с аутисти. Вече целиме да ги поограмотиме вече, да могат да преценят кое дете, какво е, какъв му е проблема и как може ние да му помогнем, така че то да се чувства по-добре сред нас. А толерантни ли са здравите деца към децата с увреждания, към различните, доколкото можем да говорим за различие предвид само? За съжаление, не. Не, и да ви кажа, че може би вината е може би повече в родителите, отколкото в децата, защото преди да почна да се занимавам с този вид дейност, просто осъзнах, че аз не съм говорил с моето дете на тази тема. Не съм му казал, че ще срещне по-различен на улицата и не съм му казал как да постъпи. Може би той би се стреснал, но на всеки, който така разговарям с него, го призовавам да говори за това нещо, да казват, да показват и мисля, че ще се получи точно тази интеграция. Ние бехме първите, помежду другото, миналата година, така направихме първи интегриран детски спортен фестивал в София. Той беше и първи за страната
Събрахме на едно место деца от масовите училища с деца с увреждания. Накарахме ги да си взаимодействат, да си партнират. Обяснихме им, показахме им. Даже така много хубав момент беше накрая, завършиха, имаше една щафета, която деца с нали, хванати за ръка, здраво дете и дете от изче и с увреждания, направиха така една малка обиколка и финишираха. Беше така един страхотен празник във всички така останали, в съзнанието и в сърцата, защото се получи много, много хубав празник беше. Та, нашата теория е такава, че тези лагери трябва да са интегрирани, задължително да са със здрави деца и задължително да са един до друг в всяко едно начинание. От какво най-много имат нужда децата с увреждания, което обществото, всички ние не им осигуряваме? Приятелство. Приятелство. Аз съм им дал моето приятелство, те го виждат. Трудно го получих. Тези деца трудно могат да ти се доверят, но останат ли ти приятели, те остават за цял живот приятели. В момента аз не мога да ги подведа абсолютно за нищо, нали, каквото обещая, каквото кажат. Трябва да го изпълна, защото аз съм дължен на тях. Много се радвам, че съм техен приятел. Щастлив съм и съм горд, че съм техен приятел. Освен летния лагер в Атина, какво друго подготвяте? Ами, предвиждаме за зимата лагери, които евентуално ще мога да ги направим и в България. Пак така с ЮНЕСКО Гърция. Но това са така само едни идеи за момента. Искаме да се съсредоточиме върху летните лагери, да могат да минат както трябва, нали, да минат добре, дай Боже да се случат. И след това вече ще му мислиме, но мисля, че така има една тенденция да нещата да ги продължиме, нали, и за напред. Ами, аз много ви благодаря за това, че бяхте днес при мен. Надявам се да получите финансиране и да можете да зарадвате възможно най-много деца, да им помагате, да бъдете техни приятели, защото наистина е отговорно това, с което сте се нагърбили. Успех ви желая. Много ви благодаря. Така или иначе, заговорихме за спорт. Със спорт продължаваме и в следващите минути. В сряда, знаете, традиционно ви даваме съвети за хармонична фигура. Деси Жаблянова вече е при фитнес-инструкторите Славина и Марин. Да видим каква тренировка ще ни покажат днес. Деси, здравей! Здравей, Криси! Здравейте, уважаеми зрители на канал 3. Време е за спорт. Затова отново сме тук при Славина Райнова и нейната колежка Мери, които ще ни покажат днес поредната серия добри упражнения, така че бързо да влезем във форма. Какво ще ни показвате? Ще ви покажем серия упражнения за крака и дупе и упражнения за корем, които може да правите от дома и в залата. С една дума, трудно ли ще ни е? Няма да ви е трудно, само трябва да се постараете. Тогава започваме. Да започваме. Трябва ви постелка или килимче, каквото имате подръжно вкъщи, но постелка всеки може да се добави. Първото упражнение е за дупе, за задно бедро, за крака. Слагаме ръцете на лакти, за да имаме по-стабилна опора и да не се криви гръбнака. Не трябва да имаме чупка в кръста, гръбнака трябва да е абсолютно равен. Започваме първо с единия крак, ритници нагоре. На четвъртото задържаме и пружинираме. Ако пружинирането ви е трудно, може просто да задържите крака горе за около 10 секунди. И отново. 4. И задържаме. Същото правим и с другия крак. На четвъртото пружинираме или задържаме. Следващото упражнение, което ще ви покажем, за него не ви е необходимо нищо, само една стена. Ето, това е чудесно, можем да си го правим вкъщи. Облягаме се на стената и започваме с десен крак. Гърба е прав, ритаме назад. Възможно най-високо и на четвъртото задържаме и пружинираме. И отново. Дигаме. Не бързаме, за да не претупваме упражнението. Пружинираме. Същото и сляв. По 4.
Презумираме. И пак. Едно, две. Презумираме. Отново, ако се затруднявате, може просто да задържите за 10 секунди кръка горе и пускате. Връщаме се отново на постелката. Така, уважаеми зрители на канал 3, гледайте ни упражнения, които може да изпълнявате вкъщи всеки ден, когато имате малко време, за да сте във форма. Продължаваме. Събираме краката, легнали сме, вдигаме единия крак. Горе-долу двете колена трябва да бъдат равни. И започваме да вдигаме таза нагоре максимално. Пускаме, като не го пускаме додолу. И когато е горе, стягаме максимално. И с другия крак. Всеки може да го прави вкъщи. Следващото упражнение е комбинация от клекове и подскок. Краката са на равнището на раменете, както обяснявах миналия път, много е важно правилното изпълнение на упражненията. Краката на равнището на раменете, пръстите сочат напред. И започваме да клякаме. Да. Трябва ли да правим някакси така упражнението, че задните ни части да изпъкват или трябва да сме с по-изправен гръб? Не, трябва задните части да отиват назад, гърба да е прав. Да не вкарваме навътре, да не събираме колената, да не ги отваряме, ами да абсолютно в стегната позиция и равна. Пружинираме три пъти долу и отскачаме. През цялото време си следим колената. Когато клякаме, пръстите не трябва да минават. Коляното не трябва да минава пред пръстите на краката. И пак да не кривим колената по никакъв начин. Колко пъти можем така да ги редуваме едно след друго, едно след друго всичките тези упражнения? Ами както правим до момента, след май боди тренировката е 45 секунди всяко упражнение, като го повтаряме два пъти. Правим четирите упражнения по 45 секунди и след това повтаряме още веднъж. Това ли е днешната тренировка или има и още неща, които можем да покажем? Не, още за корем. Продължаваме. О, да, за корем. Най-любимото на всички жени. Ако може корем, ама ако може и без много тренировка. Не може. Първото упражнение. Опъваме двата крака. Единият е във въздуха и започваме да дигаме другия. По този начин натоварваме едновременно и долната част на корема и горната. Повтаряме 45 секунди, след това сменяме крака, другия във въздуха и дигаме. Следващото упражнение, което ще покажем, се нарича руска рулетка. Wow. Няма да има използвато оръжие, нали? Не. Въпреки, че също толкова неприятно. Добре. Може да се изпълнява с краката на земята или с краката във въздуха. Много е важно ръцете да са опънати. От едната страна към другата. Може да се изпълнява с тежест, може и без, зависи от нивото на трениращия. Ако се затруднявате да го правите с дигнати крака, пускаме краката на земята и отново. Това за долен или за горен корем? Това е и за долен, и за горен, и за страничните мускули, които много често хората пренебрегват. А за да имаме един красив корем, е доста важно да нямаме баласки, всичко тук да е стегнато и да се оформят едни красиви женски коремни мускули. Тоест, това е едно много подходящо упражнение. Можем ли още нужда да го покажем, за да сме сигурни, че нашите зрители ще го видят и запомнят? Опъваме ръцете и от едната страна към другата. Все едно пренасяме нещо от едната на другата страна. Но в никакъв случай не сгъваме ръцете. Това е. Следващото упражнение отново е за корем.
като пак наблягаме на страничните мускули, кръстосваме единия крак. Ръцете слагаме зад врата, като е много важно да са широко отворени, да не ги събираме пред лицето, ами да отворим широко. И лакът към коляно. Усукваме хубаво, вдигаме, усукваме. Вдигаме, усукваме. Когато тялото е горе, издишаме надолу, поемаме въздух. Сменяме крака. И отново. Важно е да не придърпваме коляното към лакътя, то да седи статично. Ръката да отива към коляното. И последното упражнение за корем отново е за странични мускули и е така наречения страничен планк. Лягаме настрани. Много е важно тялото да е право. Тазовия кокъл да звучи право нагоре. Да не пускаме таза напред и да не си посядваме назад, защото няма да може да се справим с упражнението. Ръката слагаме зад главата и започваме да вдигаме. Вдигаме, пускаме. Вдигаме, пускаме. Ако на някой му е трудно по този начин, може да си помага с ръка. Като леко избутва, леко си помага обаче. Не си я го пуска изцяло на ръката. Правим го на едната страна. И след това го правим и на другата страна. Покажем. Отново право тяло. Ръката зад главата. И вдигаме. Не забравяме да дишаме през цялото време. И пак не пускаме таза назад и не го пускаме напред. Ако пуснем таза назад, не може да се вдигне. Затова е много важно тялото да е абсолютно право. Това е днешната гимнастика. Да, отново повтаряме четирите упражнения по 45 секунди, два пъти. Благодаря ви много. Уважаеми зрители на канал 3, показахме ви доза упражнения. Аз си поседях, но пък поне погледах с интерес. Може пък да съм прихванала нещо. Важно е обаче вие какво запомнихте. Не спирайте да тренирате. Това е от нас. Криси, колеги, към вас вие сте. Деси, благодаря ти. Благодаря на момичетата за ценните съвети, които ни дадоха за хармонична фигура. В следващите минути ще си говорим за чакрите. Всички сме чували това понятие, но какво точно представлява и как можем да ги балансираме и контролираме, ще разберем от енергийния навигатор Пламен Топузов. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Добре. Благодаря още веднъж за поканата. Чакрите е всеобхватна тема. Много хора се интересуват от чакрите напоследък. Чакра от санскрит означава диск или кръг. Чакрите са енергийни центрове, поставени в тялото, на различни места в нашето тяло. Има много чакри. Има чакри в дланите, има чакри извън тялото ни, но има основни чакри, които се намират вътре в нас, в нещо, което се нарича пранична тръба. Праната е космическа енергия, която съдържа другите четири елемента, които са създават сътворението, огън, въздух, вода и земя. Но да не се отклоняваме сега, да говорим за чакрите. Основните чакри се намират вътре в тази пранична тръба. И всяка една чакра е определен енергиен център, който помага на човек да, или дава възможността по-скоро на човек, да изживее определен вид реалност. Да кажем, ние в нашето тяло имаме 12 основни чакри и имаме, може да изживеем 12 основни свята. Така наречените чакри. Тези чакри са енергийни центрове, които са разположени навсякъде. И хората знаят за 7 чакрена система, но тя по-скоро е 8 чакрена система, тъй като последната чакра се намира малко над главата и тя на различно разстояние, малко по-високо се намира над другите чакри. И според мен, това е така мое виждане на нещата, някой някога, може би, йоги или будисти умишлено не са казали за тази чакра и защото хората не са готови. Това е портал, от който се излиза от човешкото тяло. Трябва следващо ниво на познание, за да можеш да я контролираш. Кажи ни за тези основни чакри, за които спомена, за какви фази, части, реалности от нашия живот отговарят?
Да, всяка чакра отговаря за определена реалност, както казах. Например, на основната чакра, която се намира в перинеума, това е между гениталите и ануса на човек, най-отдолу се намира тази чакра и тази чакра е на оцеляването. Много хора имат блокажи в тази чакра, тъй като особено в България те се борят да оцелеят. И това е един омагьосен кръг, в който те се въртат постоянно и не могат да намерят изход. Древните са наричали чакрите домовете на илюзиите. И има го записано в египетската книга на мъртвите, така много известна книга, се говори за тези неща, но по малко по-друг начин. И представете си, един човек се намира в един лабиринт и не може да се измъкне. Или, примерно, тук има в това студио врата, която е замаскирана и човек не може да излезне. И му се случват повтарящи се действия. Предполагам, че всеки разбира, на всеки му се е случило нещо подобно. Особено когато става въпрос за финансово оцеляване в България, наистина голяма част от хората са поставени в такава ситуация. Как може да се излезе от този лабиринт? Има 4 основни пътя, по които човек може да излезне от чакрите, но един е за напред в бъдещето, може би, да не занимаваме зрителите, тъй като нали, ще изгубим време. Първият път е човек да се обърне към себе си, да разбере какво става вътре в него, да отиде на курс, какво са чакрите, как се балансират, има хора, се занимават с рейки, там може да научите повече неща за чакрите, има литература доста вече навсякъде и хората могат да разберат какво са чакрите. След като разберат какво са чакрите, обръщат към себе си и балансират тези чакри да могат да се измъкнат от определената чакра. Това е единият вариант. Другият вариант е когато насочат вниманието си навънка. Имате определен проблем. Как да се справим с този проблем? Прави се на цикли. 3 дни, 3 седмици или 3 месеца. Вие фокусирате вниманието си върху вашия проблем. След това реалността сама, живота само ще ви поднесе начин, с който да се справите с него. Но обикновено ние нямаме достатъчно енергия и не можем да се справим с тази ситуация. И третия вариант е някой, който се занимава с това, да ви помогне. Както има журналисти, има готвачи, лекари, адвокати, така има хора като мене и много хора вече в България, които се занимават и могат да помогнат за това да се случи. Така че хората трябва да изберат един от тези три варианта. Съвета ми е такъв, колкото по-рано започнат хората да се занимават с себе си, толкова по-лесно. Защото много хора идват при мен и колкото по-време отлагат, толкова по-трудно става за тях и толкова повече енергия се изисква да се справят с определен проблем. Добре, да минем към втората чакра. Коя е тя и за какво отговаря? Втората чакра е на сексуалната чакра. Тя се намира около 4 пръста под пъпа. Първо да кажа, чакрите се от санскрит идват, нали, диск или колело. Те са горе-долу около 5 см диаметър. Ако може да си представите настолна свещ, тези настолните свещи, нещо подобно е една чакра. И в нея има малък енергиен отвор, който е прилича на върха на топозлийка. Минимален и от него излиза енергията напред, като по конусовиден начин и назад по същия начин. И човек, според това в коя чакра се намира, нали, изживява определено нещо, това казахме. Втората чакра е сексуалната чакра, която е сексуалната енергия. Но не е задължително това, което познаваме ние като сексуална енергия. Нали? Има различни видове сексуална енергия и тази чакра е затворческата енергия. Така, много често това, за което си говорихме миналия път, енергийните вампири нападат точно в тази чакра. Те искат да вземат вашата творческа енергия. И това е много важно. Човек твори от тази чакра. Хора, които се занимават с изкуство, музика, рисуване и така нататък, всяка вид, те творят от тази чакра. Тяхната чакра работи правилно. А ако тази чакра не ви работи правилно, вие не можете да проявите вашата творческа енергия в света и става трудно. Понеже нямам спомен миналия път да ни спомена за тази дихателна практика, която ми показа на мен малко преди да започнем разговора, наистина отърваване от енергийни вампири, хора, които искат да ни накарат да се чувстваме зле, да ни потиснат, да черпят творческата ни енергия, ако щеш, както ти каза, по какъв начин можем лесно, или дори да не е лесно, поне да пробваме да се справим сами.
За хората, които са имат повече, хората, които имат повече информация, за тях е по-лесно. С определен цвят може да се избута тази нападателна енергия, която идва към вас. Тя обикновено е черна или сива. Вие може да избутате с определен цвят навънка. Може да използвате виолетов цвят или някои от високите спектрови на цветовата гама. Зелено и нагоре зелено, синьо, лилаво-розово, дори бяло. Бялото е най-добрият вариант, но малко по-трудно се работи с тази енергия. Избутвате назад. Това е най-лесният вариант. Когато усетите, че нещо идва към вас, вие просто спирате, може да си така мислено в въображението да сложите нещо като щит и да не позволявате на тази енергия да навлиза в вас. Това е най-елементарното, което може да кажа, нали, в рамките на минута. Има и доста по-сложни техники, които са съответно по-ефикасни, но... И дишането. Моля те, кажи на нашите зрители и за дишането, защото мене ме усмихна за отрицателно време. Дишането е много важно. Това е най-простият трик. Йогите го използват. Дишане от двете ноздри. Те използват... Стараем се равномерно да дишаме и през двете ноздри или е нормално и приемливо да вдишаме по-дълбоко с една от двете? В началото това е случая. Когато насочите своето внимание към дишането, ако се успокоите, започвате да вдишвате дълбоко през носа и да издишате бавно през носа, вие ще забележите от коя ноздра вдишвате, нали, повече или по-малко. Едната може въобще да е блокирала. И тази, която е блокирала, там има някакъв проблем. Съответно, от лявата страна е мъжката енергия, менталното тяло, от дясната страна е женската енергия. И вашата работа е да фокусирате върху едновременното дишане от двете ноздри. Буквално за няколко минутки, ако човек, когато излезне извън баланс, си прави това упражнение, ще се почувства доста по-добре. Временно. Нали, това не е перманентен изход от нещата, но временно може да се почувства по-добре. Нещо... Първата крачка е направена. Добре, третата чакра за какво отговаря? Третата чакра в едната система, в тази по-опростената 8 чакрена система, е слънчевия сплит. Това е чакрата на живота. Също 4 пръста горе-долу над пъпа, а също добра интересен център за енергийните вампири, защото там излиза живота, оттам се черпи жизнената енергия. Ние говорихме миналия път, те се отделят от Бог, такива хора може да бъде всеки един, включвам и себе си в това число, в момента в който изпаднете в ниски вибрации и автоматично хората го правят неосъзнато, забиват едно като пипало в тази чакра, хората ги наричат корди или много различни начини може да използвате. Така че това е жизнената чакра, много е важна тази чакра. Също така. Как я държим в баланс и се грижим за нея? По същия начин чакрите се балансират по определен начин, когато се въртат наляво. Не е тук момента, защото може да объркаме хората наколкото, повече отколкото да им помогнем. Пак препоръчвам да четат по темата. Има много съответно семинари, курсове и така нататък. В момента е широко разпространено. Но предпазвате се отново, както и при долната чакра. Слагате си някакъв щит от висока вибрационна светлина. Най-добре е лилаво, бяло, розово. И ако усетите, че почне да ви боли, някой от някъде ви е нападнал и вие се пробвате да го избутите навън. Този така наречен като кабел, той като щепсел се забива в вас и почва да точи. Както вие включвате щепсела в контакта на електрически уред, той започва да работи, действа по същия начин. Нашата реалност е много сходна с невидимите светове, така с духовната реалност. Просто е по-бледо отражение и нещата така трябва да се вникне в детайли, за да може човек да разбере. Продължаваме нагоре. Следващата чакра е в по-простената система. Говорим, не е 13 чакрената система, още е сърдечната чакра. Сърдечната чакра е много важна. Това е чакрата на Христовата любов, така наречената, на безусловната любов. Нещо, до което много малко хора могат да се докоснат. Поради една илюзия, която се е получила в... как да кажа, в
Когато е скрита триадната чакрена система, хората са забравили за тази илюзия. Малко по-късно ще кажа за нея, но това е чакрата на безусловната любов, на Христовата любов. И това е много важна чакра, ако човек може да стигне до нея. Най-вече блокажите са в първите три чакри. Това от моята практика до сега съм установил, че хората имат най-много блокажи в първите три чакри. Оцеляването, сексуалната енергия или творческата енергия, и жизнената сила. И една от чакрите, която я няма в тази система, в транс чакрена система, е много важна. Това е чакрата на волята. Когато човек въобще не знае, че има свободна воля. Това идва голям проблем и затова така някои хора се възползват от това и го управляват другите, тъй като те въобще не знаят, че имат свободна воля. Защото чакрата на волята, която е 13 чакрена система, е няма в 5 чакрената, в 8 чакрената система. Просто тя не е описана там. И човек въобще не знае, че има право на избор. Много е странно, но е факт. Според мен всички знаем, че имаме право на избор, но не знаем как да го заявим гласно. Всички имаме воля, но не знаем как да я проявим. Ние сме, повечето хора, нали, са чували, че имат свободна воля и нещо подобно, но реално, когато не осъзнавате нещо, как се случва, къде се намира и как работи, то все едно го няма. Може да го използваме. Да, точно. Абсолютно точно. Добре, към следващите, ако искаш, можеш да преплиташ приликите и разликите между 8 чакрената и 13 чакрената система. Добре, може би тук е момента да вмъкнем каква е разликата между 8 и 13 чакрената система, тъй като те се преплитат, точно както казваш ти, се преплитат, така че по-добре може да включим тази система. Музиката също е много сходна с това, което се случва вътре в нас. И в музиката има 8 основни тона. Аз не съм музикален експерт, но горе-долу мога да предам на зрителите това, което имам предвид. Имаме 8 основни ноти. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Започваме от до, музикалната гама, и свършва с до. Това са 8-те бели клавиша в една октава на пианото, 8-те чакри, които са в нашето тяло. Те са едно към едно. Хората казват, че са 7, защото има 7 основни тона, но с до започва и с до свършва. Така че има една 8-ма чакра, която е на по-голямо разстояние. Тя е изход и вход на съзнанието, което влиза в човешко тяло. Така, и 13 чакрена система. Другите 5 чакри са 5-те черни клавиши на пианото, които се наричат диези или бемоли. Те се използват, когато човек е усъвършенствал себе си, за повишаване или понижаване на тоналност. Ако иска някой да изфири перфектно произведение, използва всичките клавиши. Иначе може да се изфири произведение само с белите клавиши. Става. Но няма да звучи хармонично и точно, цялостно. Точно. И тогава навлизат тези 5 чакри. Когато човек е готов, когато познава себе си и 8 чакрена система, всичките тези светове ги е обиколил, тогава почва да търси другите 5 свята. Връщаме се обратно съвсем за кратко. Това е чакрата в пъпа, вътре в самия пъп се нарича, а намира е чакрата на волята. Много важна чакра. Тя е свързана с миналото. С нещо, което може да се нарече кармична семейна връзка. 80% от хората имат проблеми с тази чакра. И те въобще не знаят, че тя съществува. Тук е най-големия. Логично ми звучи предвид това, че по този начин, именно чрез пъпната връв, сме свързани с майките си, всички ние, при появата ни на бял свят. Тоест, абсолютно. Това, което казваш, свързаността с близките, с семейството. Много добра аналогия, абсолютно. Ние сме се появили от тук едва ли не, от пъпната връв, нали? И това, всички проблеми на нашето семейство, на нашите родители, на тяхните родители и така в родствената карма се намират в тази чакра. А предават ли се по този? Абсолютно. Абсолютно, предават се и човек трябва да ги отработи. Затова на децата е по-тежко, защото те трябва да отработят и много често кармата на родителите. Сега в момента всичко се обработва много по-бързо и за следващите поколения ще бъде по-лесно, защото хората в момента отработват много неща. Затова всичко изглежда толкова объркано в света. Но тази чакра е много важна също. Освен нея, в 13 чакрената система, кои са другите центрове, за които не знаем? В 13 чакрената система има 2 сърдечни чакри. Защо пък 2? Защото имаме 2 емоционални тела. Добре. Едното емоционално тяло е свързано с дясното мозъчно полукълбо, горната сърдечна чакра, която няма в другата система, опростената. И това емоционално тяло е на условната любов. Когато човек обича някой и той закъсне за среща 40 минути, вече не го обича толкова много. Нали, обикновено става така.
Ами, зависи колко е силна любовта. Говорим в повечето случаи. Нали, има, естествено, има изключения, но в повечето случаи, защото човек обича от горната сърдечна чакра. Тук е уловката. Това е много голям трик. Човек обича от горната сърдечна чакра, но реално си мисли, че обича от долната, безусловна любов, но той въобще не знае, че има горна. Това е малко по-сложно да се сване, но ако човек, хората, които трябва да разберат, ще разберат. Ако вникнат в това, е много важно. Това е изключителна важност, защото тук е един от основните портали за предвижване нагоре. Можем да изпитваме божествена любов към фигура, а не към сила някаква висша, в която вярваме. Това ли казваш? Божествена любов към всичко. Към божествена любов към природата, към другите хора и към себе си най-вече. И това е чакрата, откъдето се... От тази чакра, която основната има и в другата система, се случва това цялото нещо. Но хората се намират в другата чакра, а те не знаят, че тя съществува. Нещата тук са обърнати наобратно. Добре, следващите нямаме много време да ги да, минем всички. Нагоре се качваме гърлената чакра, която е чакрата на истината и има син цвят. Хората, които искат, които говорят, те е хубаво да работят с тази чакра, за да може тяхното послание да стигне до повече хора. Тя е важна и тя има в двете системи, нали, в 8 и в 13 чакрената система. И нагоре се качваме, има чакра в брадичката, тя е в 13 чакрената система, която е много важна. Ако сте виждали фараоните, имат тук, да, нали, в Египет имат, фараоните, вярно. Имат тук нещо. А това означава, че те са слезнали от високо ниво на съзнание. Mm-hmm. И са същества, които са слезнали отдолу, отгоре. А за какво отговаря тази чакра? За слизане, когато съзнанието слиза на земята. Така, тази чакра затова няма в другата система. Тя е малко по-сложна, но тя не се използва, освен да човек да слезне с нея, да го приземи. Има някои хора, които тя им е разбалансирана, живеят в небесата на такива хора. Народа казва, нали, вятъра говее на бял кон, примерно. Добре. Защото тази чакра може би има някакъв проблем. И така има чакра в носа, трето око по-набързо, 45 градусова чакра, която няма в другата система. Тя е чакрата на възнесението. Еднорозите, нали, от приказките, еднорозите, тук на това място се намира тази чакра. И последната, 12-та чакра е коронната чакра, която се намира отгоре над темето. При бебетата е много интересно, когато те се родят, имат тук фонтанела, която фонтанела пулсира, защото тази чакра им е активна. Те току-що са слезнали. Духът току-що е слезнал в материя и тази чакра е най-активна. То се личи как пулсира. Е много интересно. И с порастване изведнъж я изгубваме. Доколкото аз знам, сега не съм специалист, доколкото аз знам, мозъка започва да се разширява, да расте. И той, черепната кутия да задравява. Да, и затваря този портал, което е напълно нормално. И 13-та чакра, тя се намира на малко по-голямо високо разстояние, затова те са 12 плюс една чакри, общо 13. И по този начин тази чакра се намира най-отгоре. Тя е портал, ние оттам влизаме и оттам излизане. Тя е свързана с нашето бъдеще. Добре. Много ти благодаря за това, че беше днес тук при мен, за да разкажем повече за чакрите. Изключително любопитно ми беше на мен. Надявам се и на вас, уважаеми зрители. Сега останете с новините и Десислава Печева, за да научите най-важното до този час на деня. Ние продължаваме и след 17 с още интересни срещи. Вижте с кого. Във всеки следобед с Криси ще видите още... Как насаждаме чувство за срам от децата си и защо той е токсичен за детската психика? Консултантът Елена Димитрова-Ангелова в рубриката Мечта за бебе. Тройка на разсъмване гостуват във всеки следобед. Любимите радиоводещи за делниците, празниците и социалните каузи. Певицата Веси Бонева с номинация за ИКАР за съвременна българска музика. Как младата поп-дива разпалва микрофоните и щастлива ли от това признание, вижте в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.